Наско сме взели позиция на любимия язовир. Насе, я те вида. Намокрихме се малко, сутрита ни валя. Рано-рано, но сега вече се поуправи, утихна и стана разкошно време. Любимото време на язовир Берсин. Тихичко и само за велек пелет вагле. Наската вече има една хубава риба и ги почваме да се забавляваме. А Насе? Наско пика пак не има риба. Но после го снимам с някоя десетка. Е, това е, офиса е готов. Тук си криеме багажа. Дъжд не дъжд, ние сме на риба. За риба. Айде, Мурче. Малко по-малък, но пак си е амур. Ще го изненадам. Как го изненадах. Айде, гледай си работата. Друго си е та пръчка. Вече 100. Кеп ще ги лова много. Доволен съм. Идяме. И то кеп много хубаво държи отгоре. И само трябва да го ръчкаш напред. Това е хубавото. На тази дръжка. Бавец. Има петичка. А може и седмица да е. А? 150. Да. 4,30. 14 е в основата. Наско, наско. Винаги е буклук. Браво, е, Насе! Ай, чао! Преборихме го. Браво! Е, това е. Един амур. 4,300, хубав. Хубава рибка. Торпедото. О, той си знат къде да излезе. Шарко. Шестичка. 599. Отново на любимия Берсин. Да покажем как бръзвам куките. Ето ги куките. На Каперлен френтските, осмица. Без контра. Да вържа една кука. Шаранджийска. Само да видя дали всичко съм си извадил. Да, ринче. Така. Така. Приготвил съм си всичко, ринче, кука. Времето е жестоко. Вали, нон-стоп днеска го дават да вали. Отдолу нагоре вкарваме. Слагаме ринчето. Така. И връщаме обратно. Така аз ги връзвам. Сега всеки различно си го прави. И го регулирам до свивката.
малко по-насам. Така е. Правя около 10 намотки. Може и повече, горе-долу, до острието. Така, какво се запомня тук сега? Така. Горе-долу, до острието. Така. После. Много ми е високо. И ще го регулирам къде да ми е стръвта. Ринга, дърпам го малко. Ето е така искам да. Така. После, това, което го дърпам, ушенцето, го прибирам обратно. И върху него, намотавам, за да го стопирам, да не ми пречи повече, да не ми вади. Още 10 намотки, колкото дойде. Така. Отмервам си един раз 1,5 метра. И още 1,5 метра, 3 метра. Так. 3 метра. Връщам обратно. Така. Връщам обратно в ушето. Надолу. И ти го вадя. Така, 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 така. Оп, и ще. Ето. Ето цялата геволия. Довръзването на куки. Дали ще е ринче или игличка, все едно. Не знам дали се види. Ето, мисля, че ето е цялата. И отдолу да минава вълтното под ухото. Към острието. Ето е. За тия шарани, така се връзват куките. Грубо. Сега. Днеска пак на пелет ваглер. Вали много. Ще ги пробвам отгоре да видим. Ако не, после минаваме на метод и това. Но сега ми се лови на пелет ваглер. Ето го как. Лувката, трите стопречета отпред, тройния вирбъл и връзване повода, който е 3 метра. Този път 3 метра съм го сложил, да пропада повече. Така. И така. Хоп. 0,22 повод. Италика хард. Ай, сега ще видим рибките, какво ще ги правим. Така, прибираме се всичко. Чекмеджето, офиса ни е това тук. Така. Прибираме куките, лувките сме ги заредили, евентуално ако се къса и така. И Наско вече е хвърлил, метнал е. Ето сега и аз ще метна. Така, тук закачи някъде, тук. Така, долу закачи. И си вали яко. Яко си вали. Времето е уникално. Пробваме да видим. Е там град, значи сигурно рибите са тук. Така. Под чадъра сме. Имаме си чадър. Така че няма страшно. Да ни намокри много. И слагаме пелети. Сега, имаме една турбичка. Пелетите са 8 номер, за да може спрашката да ги стрелкаме от 30 метър горе-долу.
Ето е. Литърсон. Пелетни. Нашивач от пелетите. Доволни сме. Браво на Митко. Добре ги измислил. Формулата е супер. Така. И ще ги сипваме в четвърти. Буклука до нас. Ще много вали. Така. И приготвиме щипката. Така. И да кажем как слагаме палетката. Отваряме. Гущаме вътре в ринчето. И ето как стана. Ето е. И е така ги ловиме шарковците. Първо меткаме две прашки. Горе-долу на разстоянието, което ще ловим. Там някъде. Метаме две прашки. И после веднага след тях меткам. Пеледва. Е, това е цялата геволия. И да видим се. Има ли ги, няма ли. А, един амур. О, от големите. Леле. Големи риби са, бе. С новия кеп. Да видим така как ще го кепнем. Товката го прела до върха. Или... Е, сега ще те кепна. Голяма риба е. Да се преда. Да се преда. Не. О, пръчката си е яка. Мори ги жестоко. Амури, не амури. Види кепа и бега. Дебне ми. Голяма риба. Голяма риба. Хубаво. Айде вътре си. Ха, друго си е то кеп. Така съм съгласен вече. Охо, как ги мори жестоко. Айде готов. Кепнах го. Хубаво, голяма мур. Берси. Пълно съм го малко по нагоре. Да го премерим. Мога да взема кантара и да го премеря. На всеки панали, ковнали. Сега колко ще излезе този мур.
Добре. Не има 6, бе. Амур 4300. Добре. Наски. 8200. А, у нас е. 8200. Браво. Хубави. Топалки. Кеф. Пускаме. Римката. Петичка. Опа! Айде! Седем и седем. Айде, 612. Ги лови много големи. Бих му правили монтажа. Аз ще ми е този монтаж. Как ще ги вади? Аз го вика все големи идват при него. Интересното, че и моята май е голяма. Внимава и с въдицата, като гледам как се опънала. Той е мач. Параболик. Е, няма контрол. Той отива към тебе. Иска да влезе в твой кеп. Гледай го. Сковали. Наско, докато извади, аз вече моята съм я извадил. Ето е твоето буклук въдица. Аз вече съм я извадил, мой. Премерил и хвърлил сигурно. Ами има петичка, но сега ще видя, може и повече. Си, зашива. Като я извади, аз я премерих и вече съм хвърлил за другата. Било му кеф. Я да ви се така колко излезе. 5 и 909. Абе 6 близко. Тая пиша 6. Не, 599 пише майде. 5-9-9. Ай, още един. Шарко. Ето и нас, кой той кове.
зашива ги с 200. Или тоя път пропусна. 10 часа, имаме по 6 риби вече. Разкълваха се и стана веселба. Оле-ле-ле-ле-ле. Ау! Дърпа си жестоко. А хубава риба. От турковци. Така. Така. Усети кепа. Съм е зашил добре. Така че... Ама грешка. Уху. Китласъци. Турко, поне 6-7 кила. Шарко. 630. Над Божилов вади с map параболик. Мач map параболик. И така беше. Добре. Е, това ми изкараш просто. Всеки път ти вада по една така снимка. Айди извади я първо. Ти я се хвали. А, има добра джука. Добре. Всичко съм заснел вече, готов си. А, така. А, е, това вече е друго. Като го кепнеш, вече е друго. Браво. О, голяма риба, десетка. А ще мернем. Двамата снастко вадиме. Рибите са гол след гол. Играта е супер. Хубави риби, шестици, петици, десетки. Е, Наско, неговия буклук от лаби, както се казва. Сега ще видим моя. Дали ще извади или няма да извади. Е, от лаби ти. А, куката? А тя път е виновна са. Наско. А, предаде ли се, а? Убавец.
риби. Пелет ваглер. Времето е с нас. Тихичко, хубаво. Няма слънце. Дъжда спре. Стана уникално време. Точно за пропадане на пелет ваглер. Аха, изпуснах я. Изпуснах момента, исках да кажа. Оп, ай готов. Следваща шестичка. Те са точно селектирани. Качили всички са шестици, такива седмици. И пак амур. И то голям. Хубав амур. Или шарко. А, шарко е. Ама дълъг. Дълъг шарко, жълт. Дълъг шарко. Калибровани шестици, осмици, айде наше. Оп! Браво! Ето го. О, голям шарко. Амур 5 и 100. Амур 5 и 100. Красавец. Лили. Седа. Седничка на маско. Днеска се е абонирал маско само за големи риби. Това мур. Дърба жесток. Десетка на Наско. Насковата десетка. Красавец. Иди извади моята риба. 8,260. Айде двамата с нас ловиме. Кепа, къде ти е? Добре. Ходи си го вземи. Да не ти улави през това време. Внимавай. Рибите, както си казваме, го след го. Хубави шарковци. Да, ама малка. Е, моята е, не е малка. Същата е зек. А. Еми не знам, аз добре си меткам с нея. Ти... Като свикнеш. Аз се извади ли, бе? Моята пристига. Товарния влак пристига лека по лека.
Времето е разкошно. Като по поръчка. За Пелет Ваглер. И рискувах ми, ето че даваха го светкавици, гърмотевици. Ама като дойдеш на место е друго. Този път моето отлъби. Извадих 7700. О, голяма риба. 7700. Едното си време за риболов на хубави риби. Ето това е 960. Красавец. Дълъг дивак. Чао. 960. Ще видим обавец. Че малко. Да не ги изпускаме рифите. Аз каса ли нещо? И няма повода, като е дълъг, трябва да се гледа. Да се внимава отзад, да не закачиш някъде при фърляне. А затова съм с 4,30 въдица. Тя та колко е етаж? 4,20. Е, добре. Аз се виждаше къде е, нали? Шарко. А, така. Дигни го, че той е голем. Той е големанов. Този си е големанов. Савец. Това от дългите на се. На твоя приятел. Е брат сигурно, да знаеш. Знаеш на кой твой приятел, нали? Ама отнеси ли ти я? Отнеси ли ти? Е, точно когато нещо вършиш друго, тогава кълват тия. Ай, той е голям на се. Оп, ай, една десетка. Охо. И тази десетка не се дърпаше въобще, като уния другите дребосъци. О, това си е много яка риба. Красота. Браво, браво. Заслужаваш едно фото да си направо. Браво. На Амури. Нас, който е закова нещо с 200. Докато не е попалил, не издебна. Не можах. Издебна, право. Деква борба. Ту са ти. Това е шимпана, цаката на Амури. Има си един момент, който трябва на всеки цена да го... Иначе става див. Дивак.
къде ти е куката? Пет. Петичка. Обаче е жълт, много красив. И борбен много. Нацико, клавна ли ти? 7800. Един голем дебелак. 11200. Върви сега. Сигурно като дойде тук ще е страшно. При мен добре върви. И пътках си пред мен. И сега вече... Тук вече... само с виждането. Много голема риба. А лошото е, че кепа ми е много далече. Кепа го бех забравил. Не са малки, много си добри. Перфектни са. Как си ги ловат и си ги валят хубаво. Само главата да влезе вътре, другото не ти трябва. Десетка. Това си е десетка. Thank you.
дълъг и е брата на оне, това приятел. Да знаеш. Големичък. Какъв е дълъг? Дълъг е то. Това дългочите. Викаш като 12-ката няма такъв. Е, това смисъл, какво да правя, да? По-малки риби. Да. Красен си. Извадих 7700. О, голяма риба. 7700. А, една сковади с мапа. Снимаш? Да, снимате. Айде! Айде! На сковади! Тая камера може ли се да снимки, бе? Могат, разбира се. Аз се свалям после на друго. Преработвам го. Тук 4 касни ме сега. Да преработвам между после. Да може да... В YouTube да го имаш. Ще е толкова, но не се става. Вие се има... И това е 4, да? Аз съм 18 години. Аз видим така това. Вадите. Не бързаме.
голями риби. Големи. Близко до тим. Тебе ти е мерак да ти снима пъдицата. Е, нали ти направиш такива снимки, колко много има? Е, няма всеки път трябва да... Да, различно. Добре. Къде е? Някъде тук ли е риба? Към пред тебе. Бъжка да не ме оплетеш. Абе, нали камерата снима, вей! Че е моята манечка. Как разбра сам? Не те разбра. Аз не имам кой по-голям. Моята няма да е по-голям, ще се отлаби. Отлаби? За това ще много говориш. Много се фалиш и за това. Била по-малка. Просто че с къса. Бокса влизаш и... Сега 230 и ми вървушко. Интересна риба. Какво викаш, Насе? Вадиш риба ли? Thank you.
хвалиш? Какво ми го хвалиш? Хайде да покажем. Хвали ми 4 кила риба. Хайде, чакай, че гледай какво става. Че гледай какво става при мен. Мери е сам. Сам си я мери. Камерата се гледа, да знаеш. Ами, какво ще кажеш? Това не е повече от 5 кила. Къде там, 6? На 6 ли отидем? Да. 5-7-5. Тук си вече честен. Добре. От едно време прескочи на 6. Трябва 5-7-5. Е, така ми харесваш точно така. С карпсак отиваш до водата и го пускаш. Ще дойде този. Това е по-малък. От там нека. В рамките на 10 минути изредихме с нас по една риба. Като снимам камерата. Той е 5,850 с 10 грама по-голям от твоя. И твоя колко каза? 5,700, нали?
А, не, грешка, то е 6. Оп, 6. 190. Малко по-голям от твое. Добре. Риви, все класни, хубави. Маската 20. Днеска сме доволни много. Много хубав риболов. Изведихме си изводи. Какво трябва и какво не трябва. И за другия път сме по-подготвени за още повече риби. Да, си взе аванса и не го пуска. Пък време. Началото дъжд, малек такъв, никакъв дъжд. И после като се успокои, перфектно време. Нито слънце да се притесняваме, да ни пече. Нито вятър. Замислих, 15 години ходим заедно на риболов, а? 15 години сме заедно. Да? Ли тази тапа? Е, хем го знаеш, що не си взе вкъщи? Що не си взел вкъщи? Хем да знаеш. Риви.
тези жартурковците. Десятка. Та. Красота. Браво. Браво. Това беше за днес. Ето и края на един прекрасен майски ден. С супер хубави големи риби. С наската се наиграхме. На пелет ваглер. Разкошно. И дойде време да си ходим вече. Взехме багажа. Това е. Разкошно време днес. И хубав риболовен ден.